на северния вход на града, в изграждането на моста при Лукойл, който свързва пътищата 2.35 и 2.357, и една сериозна инвестиция, която надявам се да приключи тази година, е инвестицията в републикански път 3.402, който свързва Лесидрен с Добродан, гара Добродан. Това са основните обекти. Трудно е да изброя всички обекти, по които в момента се работи и които дават облика на Троян в рамките на 2021 година като една голяма строителна площадка. Изграждането на моста при бензиностанцията Лукойл е първата стъпка за изнасяне на транзитния трафик извън централната градска част на Троян. Че темата моста при Лукойл беше широко дискутирана от гражданите на общината. Голяма част от гражданите разглеждат изграждането на моста само по себе си. Това не е така. Изграждането на моста е само един етап от една сериозна идея. Идея, свързана с изнасянето на транзитния трафик от автомобили, които идват от Северна България в посока Троянския пароход, извън централната част на града. Важно е да подчертаем, може да видите и на схемата, че моста при Лукойл е само една от стъпките, която предполага изграждането на нова артерия за вход към транзитното трасе. Идеята е след изградения преди две години вход на града до така наречения Финикиен магазин, републиканският път да бъде изнесен по западния бряг на реката, непосредствено зад къщите на Велчевското. И този път да излезе при блоковете строител и оттам движението да се влее по новоизграждащия се мост. Излизайки от новоизграждащия се мост по улица Ангел Балевски, движението се предполага да продължи по пътя покрай Тева, Лидъл, Пазара, магазин Лайф и там да се влее в сегашното трасе на генерал Карцов и да продължи към Троянския проход. През последните дни на месец март имах разговор с председателя на управителния съвет на АПИ, с който се договорихме, че ще обединим усилията си за изпълнение на едно споразумение, което през 2014 година подписах с тогавашния председател на управителния съвет, господин Дончо Атанасов. Това споразумение рамкира ясно отговорностите на двете страни, община и Агенция пътна инфраструктура, за изграждане на транзитното трасе. В рамките на това споразумение се очаква на следващ етап да започне процесно отчуждаване на имоти на западния бряг на реката в продължението от Тиникиения магазин до новоизградения мост при Лукойл, след което община Троян да извърши работно проектиране. С изграждането на транзитното трасе ще се избегне преминаването на транзитния поток от автомобили през централната част на Троян по улиците Христо Ботев и генерал Карцов,
които не са уразмерени за тежкия трафик. Значителното увеличение на инвестиции в индустриалната зона, там очакваме сериозно разширение на магазините в площадката зад Lidl. Предполага изграждането на удобна прилежаща инфраструктура, която да повиши интереса на инвеститорите и да улесни достъпа на работници и доставчици към нея. Завършвам с това, че моста при Лукойл е само един елемент от тази сериозна идея, по която се работи може би от 30 години. Само един елемент, който е изключително важен, тъй като моста с евентуалното ново трасе ще позволи транзитния трафик да се спести преминаването през два железопътни прелеза. Този при Лукойл и този при Козивир. Този мост създава възможност за намаляване от разстоянието от 3 км, което сега съществуваше между два съседни моста, и предполагаме, че ще бъде достатъчно сериозна предпоставка за транзитния трафик в бъдеще да се изнесе на източния бряг на реката след вливането на моста в улица Ангел Барбиски. Може би да ви дам думата за въпроси за първите две теми, ако има, ако не да продължа нататък.